Няма да ви плащам ток, монополисти мръсни. Петре! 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 Петре, аде, ставай! Всека сутрин едно и също. Количката отвънка те чака. Днес Иван ще ти плати за седмицата и всички пари да донесеш. Не като миналия път. Иначе ръчичките ще ти щупя. Добро утро, Петре! Дай да видя какво караш днес. Само ръждасалци. Ела да видиш другите какво карат. Днеска е петък. Славо, бе, Петре, славо. За 5 дни 46 лева и 50 стотинки. Ето ти 50 лева и бягай на училище. Аз ще я разтоваря. После ще си вземеш количката. Образът на бай Ганьо. Деца. Бай Ганьо не е просто герой. Той е огледалото на нашата народопсихология. Алеко ни е показал как човек може да изгуби себе си, когато търси само печалбата, а не достоинството. Бай Ганьо е безсрамен, груб и се интересува само от себе си. Той не признава труда,
не уважава знанието и се подиграва на тези, които се опитват да бъдат добри. И запомнете, народа ни е оцелял, защото е имал чест и достоинство. Който няма чест, не е българин, а сянка. Ето го и примера пред вас. Петър закъснява редовно, спи в час и се подиграва с моя труд. Ама. Не ми отговаряй. Затвори вратата отвън, директорът те очаква. Ама, госпожо, вие нищо не знаете за него. Катерин, ти ако искаш, можеш да му правиш компания. И така. Бай Ганьо не е само минало. Той живее и днес в онзи, който не уважава труда, не почита знанието и няма чувство за срам. Иване, пак си забравих ключовете от колата. Пак ли бе, Жена? Пак. Между другото, от другата седмица желязото поскъпва. Добре. И тази беше добра. Чудесно. Здравей, момче. Дай да видя какво ми караш днес. Айде, бягай на училище. Аз ще я разтоваря. После си вземеш количката. Защо? Защо не ми каза за него? Какво да ти кажа, бе, Жена? Добро дете, работливо, познаваме се с него.